Много родни знаменитости изгряват на местния небосклон светкавечно, а също така бързо залязват, особено когато си говорим за реалити герои. В следващия материал ще ви припомним за една такава, която обаче за разлика от другите надрасна себе си и успя да се развие професионално не къде да е, а в театъра. Говорим за Стойка, първата и главна роля на сцената в известната трилогия на Федерико Гарсия Лорка «Йерма». Щях да се радвам ти да си грижиш за мене. Жена ми е болна. За Йерма така става въпрос за една жена, която е омъжена по волята на нейните родители. Йерма приема абсолютно покорно това решение на нейните родители и тя се омъжва за нейния съпруг, бъдещ съпруг Хуан, който е в ролята на Филип Голяшки в нашето представление. И макар че не го обича, е решена да отдаде целия си живот на бъдещето им дете и всъщност той да осмисли нейните несбъднати мечти. Това обаче, за съжаление, в отрязък от време, в който ние играем 5 години, не се случва. Мен през цялото време ме притесняваха тези 5 години. Скам какво и се случи на тази Йерма за 5 години. Самата ти признаваш, че имам право да се оплаквам. Имам причини да бъда на щрек. На щрек? За какво? С нищо не те наскърбявам. Освен това, в пиесата се появява и един човек, в който тя е била и е влюбена още от младежките си години. Казва се Виктор и в ролята е на Симеон Гълъбов. Случвало ли ти се на теб в живота да бъде с някой мъж, но да желаеш някой друг? Така, какви въпроси? Случвало се, да. Случвало се. Да, това мога да кажа. А какво стана? Нищо. И аз като Йерма. Сега тук да направя една прилика. Режисьорското решение на Николай Младенов е образите на нейната приятелка Мария, на една старица, която се опитва да й покаже пътя, да й покаже какво в нейното семейство не е наред и да й каже защо всъщност няма деца, се играят също от мен. Освен това, играя и 5 перачки, които са нещо като селските клюкарки. Перачките, Мария и старицата са персонажи, които ние сме записали още през лятото на камера. Те са монтирани и се излъчват на видеостена. Трудното в цялата ситуация е, че когато не си с жив партньор на сцената, то времевия отрязък за твоята реплика е точно определен и ти никога не трябва да го нарушаваш. Не се чувствам звезда със сигурност. Чувствам се много ангажирана. Защото професията на актьора е едно непрестанно учене. Винаги на всяка роля тръгваш от нулата. Всяко едно представление, което минава добре, за мен е огромна радост, че съм успяла да се справя този път, но по никакъв начин не трупам гордост и удовлетворение, защото знам, че предстои следващ път, в който аз трябва да направя всичко това отново.